Иранската държава е на 4000 години. Това са най-опитните, най-коварните, най-технологични и ефективни политици в тази част на света, а може би и не само там. Иранската политика е необозрима. Тя може да се промени за един следобед. Ако някой пита какво може да направи Иран, правилният отговор е: Иран може да направи всичко. От друга страна, има нещо, за което можем да бъдем сигурни. Иран няма интерес днес и в тази ситуация от война с Израел. Не само защото може да пострада много, но и защото иранските цели не съвпадат с израелските цели. Нетаняхо, Израел, имат интерес Иран да участва в тази война, защото само ако Иран се включи в този конфликт, само тогава САЩ ще могат да оправдаят своето участие. Единственият начин да се включи Америка в подкрепа на Нетаняхо е Иран да се включи във войната. Иран не иска това, и тъй като са много опитни политици и знаят какво правят, никой не може да ги накара да се включат. Трябва да се прави ясна разлика между отделни военни действия на Иран. Днес изпратили 100 ракети, утре 500 ракети, следващата седмица 1000. Това са действия, насочени по-скоро към поддържане на имиджа на Иран като воюваща страна. Това обаче не значи, че Иран воюва. Иран не желая да воюва. Това са думи на доцент Валентин Вацев. В това видео ще ви представя, освен това, още едно негово изявление. Също така ще прави коментар върху това, което той казва. Разбира се, източника ще го намерите в описанието под видеото, ако желаете да прочетете целият материал в оригинал. Преди да започна, искам да призова тези, които следят канала, а не са се абонирали, да го направят, защото така ще помогнете на канала да се развива. По отношение на този текст, който ви представих, това изказване на Валентин Вацев в първата част, тук той казва нещо, за което аз споменах в едно от миналите видеа, а относно това, че Иран има самочувствието на вековна държава. Много хубаво тук той се спира именно на това, а именно, че иранската държава е на 4000 години. Дали ще е Персийска империя, дали ще е Ислямска република, тук говорим за една държава, за разбирането за една многовековност. И именно това нещо, както самият доцент Валентин Вацев упоменава, дава и самочувствието на Иран спрямо техните съседи. Разбира се, тук може да бъде намесена, ако говорим за региона на Близкия изток и на Централна Азия, разбира се, може да заговорим и за Индия и за тяхната вековна история и така нататък, но в случая, ако говорим за от Иран на Запад, тук наистина говорим за една държава, която чисто исторически, като едно историческо самочувствие, ако щете, така наделява над останалите свои съседи. Сега тук има интересни неща, които той споменава, именно, че Иран не желая да воюва, но пък желая да поддържа този свой имидж. Сега, когато се заговори за тези ракети, както той упоменава, стотици, хиляда и така нататък, тук трябва да имаме предвид нещо, друго нещо, което се случи в Украина по отношение на войната там. Дълги години складовете се пълнеха, десетилетия наред, се пълнеха с оръжия и сами разбирате, че в един момент всичко това би се амортизирало. Разбира се, те и се поддържат, но да поддържаш огромна база от снаряжения, ракети и така нататък, разбирате, че струва пари. Много стари ракети, да си го кажем, ракети, които вече им изтича и боеспособността и така нататък, те бяха изстреляни. Особено първия път, когато Иран засипа Израел с ракети, сами разбирате какви ракети бяха първо изстреляни там. По-старите, по-негодните и така нататък, също беше и в Украина. Между другото и от руска страна, после съответно от украинска, изчистваха се складовете. Това изчистване може да продължи доста дълго време, тъй като десетилетия наред, пак казвам, ставахме свидетели на едно въоръжаване. Естествено, тук има и голям пръс студената война във всичко това. И сега просто наблюдаваме това изчистване. Сега нещо друго интересно тук по този текст. Израел опитват да включат САЩ в всичко това, като, разбира се, главната карта да бъде Иран. Това не е нещо ново, не е нещо трудно. Така трудно да се прогнозира. Разбира се, Иран е тази държава в региона, която, ако тя участва в голяма война, означава, че целият Близък изток ще пламне в огромна война. Означава, че Съединените щати наистина ще трябва да се намесят активно, защото ако Ирак воюва, Сирия и така нататък, съседите на Израел, ако щете, като Ливан и прочие, те може да воюват, но това не означава, че САЩ ще трябва да се намеси с голяма тежест. Но ако Иран воюва, това вече е друго. И Израел, разбира се, Нетаняхо разбира това, и за да получат физическата подкрепа, както се казва на крак, от Съединените щати, Израел
трябва да направи нещо подобно, да включи Иран в един голям конфликт и по този начин да си подпечата подкрепата на Съединените щати. Тук обаче добре упоменава доцент Валентин Вацев това, че това трудно ще стане, тъй като иранците са прекалено умни. Честно казано, това от една страна, считам, че е така, считам, че ако Иран не пожелая да се включи в нещо подобно, няма да бъдат, така да кажем, изманипулирани да го направят. Отделно усеща се гърба, който Иран ползва от Русия и Китай, и разделителните линии все повече така се очертават и стават все по-ясни. Сега ще ви прочета и втората част, която съм отделил за вас. По отношение на Украйна и при двете хипотези няма съдържателна разлика от гледна точка на очакваните действия и възможности. И демократите днес, които управляват украинския конфликт по отношение на потоците от оръжие, и републиканците на Тръмп, които казват, че ще направят точно същото. Обещават на Путин, че ще дадат много оръжие на Украйна, а на украинците ще им обещаят да спрат оръжията, ако Украйна не приеме някакви мирни планове за преговори. В този смисъл, между двете големи партии в САЩ няма съдържателна разлика, освен инструментариума и метода. Общото и за демократите и републиканците е, че Близкият изток е по-важен и Израел е по-важен. И двете партии в САЩ не могат да изоставят Израел за сметка на Украйна. Двете партии в САЩ може да спорят по различни въпроси, но по най-важните въпроси са единни. Трябва да видим какво ще направи Тръмп, ако стигне до президентския пост, а това е нещо, което аз не вярвам. Очаквам изборите да бъдат спечелени от Камала Харис. За нея просто ще гласуват повече хора. Около половината от пристигналите на американска земя имигранти ще й се отблагодарят. Мога да ви призная, че ако бях американски гражданин, аз бих гласувал за Тръмп. Тук, разбира се, също има доста интересни неща, които доцент Валентин Вацев казва, но когато прочетох този текст, се сетих за едно изказване на Путин. Това беше, може би, преди около 10 години, където даваше тогава интервю пред американски журналист. И тогава той каза: президентите може да ви се сменят, но политиките не. Тоест, дали ще са републиканци, демократи, доктрината се следва, независимо от това кой управлява. И Путин тогава, когато оказа това, имаше предвид, че именно това е силата на Съединените щати, именно последователността в воденето на политика, било то вътрешна, било то външна. Сега тук бих казал доста неща на място, казва доцент Валентин Вацев, като на мен лично много ми хареса именно това, че двете големи партии в САЩ нямат съдържателна разлика, освен инструментариума и метода. Общото и за демократите, и за републиканците, че Близкият изток е по-важен и че Израел е по-важен от Украйна. Това е абсолютно... Затова съм абсолютно съгласен. Особено за... Ако слушаме говоренията и изказванията на Тръмп, ще чуете, че това е на 100% вярно. Израел е много по-важен. Израел и Близкият изток, както съм казал преди, държейки този възел, по този начин Съединените щати контролират наистина както и една основна част от Азия, от Европа, ако щете дори и от и по отношение на Северна Африка. Така че, да не говорим и за Средиземноморския регион, за част от него, така че това наистина е изключително важно за Съединените щати. Отделно тук трябва да си признаем и за силата на еврейското лоби в Съединените щати. Разбира се, то не е силно само в Съединените щати, но в случая става въпрос за еврейското лоби в САЩ, то е много силно и сами разбирате какви политики ще водят Съединените щати спрямо Израел. Естествено, тук има и едно разделение, за което трябва да знаете, а именно, че самото еврейско лоби има така разделение помежду си относно израелската държава. Тоест няма някаква единност, че Израел е един успешен проект и трябва да съществува, но те са единни в това, че евреите трябва да са, така да кажем, хората, които да определят определени процеси в света, така да се изразя. И така, последното интересно, което той казва, е, че би гласувал за Доналд Тръмп, но въпреки това счита, че Камал Харис ще спечели. Медийната пропаганда наистина е много силна по отношение на демократите, в техен плюс имам предвид, и е възможно наистина, все пак медиите са четвъртата власт, възможно е това да се случи. Все още не можем да кажем със сигурност, че ще спечели Харис, нито Тръмп, но това е наистина абсолютно възможно да се случи. Иначе гласуването за Доналд Тръмп наистина в тази ситуация в момента изглежда по-добре за Европа. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха. За тези, които желаят да подкрепят канала, могат да станат членове на канала тук в YouTube или членове в Patreon. Там има безплатни и платени материали. Искам да благодаря на всички още веднъж и до следващия път.